Август 2016 година. Трима млади ентусиасти решават да направят нещо оригинално за града със собствени средства и поставят пианото на площада пред любопитните погледи на съгражданите си. Цари оживление. Всеки иска да докосне музикалния инструмент. Днес от първото пиано няма и помен, защото две години след поставянето му беше унищожено, а второто е с изтръгнати и обгорени клавиши, да се свири на него е почти невъзможно. Специалното столче е откраднато, кабинката е струшена. Какво е той, хора ли го правят той нещо? Хубавото пиано, което може да ти носи удоволствие с музиката, предоставя възможност на деца, които примерно нямат вкъщи, тук могат да се упражнят, да се подготвят нещо за училище. И пианото обезобразено. Възмутена съм. Първият досек на Симеон с пиано бил точно с този музикален инструмент. Идвал тук почти всеки ден. От момента пианото не става за нищо, защото са го потрошили цялото. Нито клавишите работят, даже някои клавиши ги няма. Родителите се ставят децата те да свират, те почват да блъскат, да свират, да тропат. Големи, те веднъжно време, като се напият, се правят на мъже и почват да удат пианото. Вечерта видях, че тук имаше много големи батковци, имаше и малки, които бяха с запалки. Единия удари даже много силно, ето е и тук. Главният инициатор на поставянето на пианото в центъра очаквал хората да се отнасят към него внимателно и съвестно, а самия той се грижал за него с любов. Думите са излишни. Няма какво да коментираме при положение, че всичко се вижда с очи. Разочароващо просто. Очаквах, че няма да бъде запазено, но очаквах, че ще бъде по-дълго тук. В смисъл с да оцелее повече, а не да се налага да сменя пиана на 2 години, да се чуя как да го опазвам или да го чистя. Безмислено просто. Винаги съм се грижил за него, когато е било изправно, разбира се, или дори не е изправно, да бъде ремонтирано, да бъде настроено, да бъде абсолютно в най-добрата си форма за годините. Освен по-голяма отговорност от хората, Димитър очаквал по-голяма подкрепа и контрол от местната власт. След поставянето на пианото, само на метри от него беше монтирана камера за видеонаблюдение, както и осветление за през нощта. Но въпреки това няма заловени вандали. От общината обвиняват за ситуацията и родителите на малките деца, оставени без надзор. В началото пианото се използваше от хора, които умееха да свирят. Използваха го включително и през нощта, 2-3 часа през нощта. След това децата започнаха да проявяват интерес. Някои от тях умеят да свирят, но разбирате, че това е инструмент, който трябва към него да се отнасят внимателно. Това не всички деца го правят. Общината до сега не е получила нито един сигнал, от когото и да било, за възникнал проблем. Имаме възможност при подаден сигнал да го подадем на полицията и съответно да открием нарушителя. Ние ще направим всичко възможно да открием тези, които вандалстват над пианото. Затова молим всички граждани, които забележат някаква нередност, незабавно да се обаждат на телефона на дежурните в Общинския съвет. Димитър е обесърчен и мисли да се откаже да поддържа пианото, а това е една от последните и свирени на него мелодии.